гордост. Аз от дълго време чакам да видя това нещо и ще го запомня завинаги. И искам, след като постигнем най-важното, да постигнем и другото най-важно нещо, да запазим това единство помежду си, защото за тези 30 години за първи път виждам такова единодушие между различни хора. Аз съм тук, за да поискам още сега оставката на Бойко Борисов, Иван Гешев, Емил Кошлуков, Йорданка Фандъкова и всички, които ни лъжат, крадат, злоупотребяват с нашето доверие на избиратели. България. Не вярват някой от вас да спи вечер с униформата си от лоялност към някаква система. Системата се прави от хора.